Здравейте, вие сте с Code Health TV и предаването 180 градуса. Днешният ни гост е наш приятел, актьора Станислав Киртиков, който освен че е актьор, е още куп други неща. Екскурзовод, организатор на събития, невероятен майстор за вашата баня, като цяло един така ренесансов човек. Станислав, здравей! Здравей! Как си? Много добре, благодаря ви. Какво се случва в момента в театрите? Няма как да избегнем тази тема. Ти играеш в Сломато. На колко процента играете? Как вървят нещата там? С изключение на пролетта, когато така театралната дейност беше преустановена напълно, както и повечето други дейности в държавата, в момента всичко е по-скоро, би го нарекал нормално, с изключение на този капацитет от 30% за запълняемост на залата, което, нали, сега не мога да отрека, че е доста странно като изживяване. Но все пак съм благодарен, че можем да провеждаме представленията си и по някакъв начин тази театрална културна нишка не беше прекъсната за втори път. Ще излиза ли сметката обаче да си играе някакво нещо на 30%, което... Със сигурност... Винаги си посметих. Еми винаги съм посметих, какво направи, интересуваме. Със сигурност е трудно, но мисля, че в момента все пак има някакво разбиране от страна на държавата и може би сметката не излиза, но... Всички знаят, че това са форс-мажорни обстоятелства, така че... Какво мислиш за целия временен и наложен тренд да се играе на празна зала с камери, да се стримва? Какво е от гледната точка на актьора това да играеш на празна зала и камери? Ами, как да ти кажа, по принцип съм против. Да. Театър е живо случване, театърът не е кино. Като аз обичам и двете, нали? Но да, в началото, в най-така стресиращите първи седмици, там март-април, когато няколко театри се сетиха да стримват онлайн, това беше прекрасно като инициатива, да се покаже, че има желание, че живота не е свършил, ще се справим. Оттам нататък да бъде така закотвено като периодично събитие, мисля, че е абсолютно излишно, по-скоро даже е вредно. Аз съм съгласен с това. Като цяло и цялото движение, ако забелязахте за онлайн концерти дори и за постановки, всичките тия неща малко по малко си отихнаха и всъщност спряха тези стримове на всякакъв тип културни неща. Да. Колкото и да се дигитализира света, нито театъра ще изчезне, нито концертите на живо. Просто няма как. Аз няма как да, пак от икономическа гледна точка, няма как да не спомена и киното, къде си любител на киното. Виж, за новите ни зрители на нашото предаване 180 градуса, вече се разбира къде. Кой е икономиста, кой е артиста. Точно така. Ще не изглеждам като артист, но да. Но ето, примерно, такива загуби, примерно, има дори в Холивуд. Защото ако в театъра по някакъв начин може да излезе сметката за това да си играе на 30%, в киното нямат този лукс да залата да е пълна за 30%, защото тогава вече не излиза сметката от никъде. И сега, според мен, аз не знам сега в момента как са нещата, но чисто като кино едва ли се снима нещо? Не, снима се. Вчера говорих, докато подписах един договор, говорихме, че най-вероятно всичко, което се снима, а то не е толкова малко, колкото се предполага вече, най-вероятно се правят доста компромиси по няколко линии, за да само и само да се осъществи процеса на заснемане. Но всъщност доста неща се снимат. Всъщност, да. Клипове си вървят, рекламите със сигурност се върнаха с пълна сила, защото няма как. И дори игралните филми пак лека по лека се задвижиха и сериалите с всичките условности. Видях наши колеги, които дори режисьора е на друго място и да режисира дистанционно, което е много странно. Аз съм виждал такова нещо в западна продукция, когато се снима на една локация в една страна и режисьора просто физически не е в страната, но за нормална българска продукция странно е много според мен това. Още малко актьорите ще играят дистанционно и всичко се оправи. Не, снима се доста в момента. Аз друго искам... Зеления край. Друго искам да те питам по кинолиния. Следиш ли така шума и битките, които се случват в момента в българското кино, българската кинообщност с приемането на новия закон? Имаш ли някакви мисли по тази линия? Ами, много следило, по-скоро отгоре, защото нито имам капацитет, нито познания. Сложен казус е. Сложен казус е, но достатъчно така сериозни, отговорни хора и творци, които безкрайно много уважавам, и не само аз, нали, много уважавани и по света и у нас, застанаха зад една позиция срещу така една власт, която е безкрайно компрометирана, така че аз дори без да задълбавам много съм по-склонен да се доверя на тях, отколкото на хора като Тома Биков, който, или Евгений Будинов, които говорят за същото нещо.
Защо имаме нужда от качествено българско кино, ти като човек, който е част от културата, както и аз, както и Цецо, но защо, как би обяснил на хората, защо е хубаво да има и не само комерциални филми? Не само филми, които пръскат киносалоните и са гледаеми, и са така едно булеварно кино, да го наречем. Защо има нужда и от другите филми, които те карат да се чувстваш леко неудобно, като ги гледаш? Ами, Орлин е най-прекият път до... най-прекият път за реклама на нашата държава, като всякакъв тип дестинация, било то културна или някаква туристическа, или все едно, е през киното. И в момента имам един отличен пример за най-добрата реклама за България през колежката Мария Бакалова, на която всички стискаме пръсти. Въпреки, че тя не е в артхаус киното, нали, а по-скоро през комерциалния борът, но не ми се говори за филма, става въпрос, че по най-бързия път се казва, това е Мария Бакалова, тя от България. Да. Тя от България. До тук и вече това и се при чува. Нея наистина това, което е хубавото, че не говорим за актьор, който да кажем, когато е бил дете, е заминал, израснал е в Щатите, направила кариера. Това е актриса, която е учила в България, получила от дете школовката си в Бургас, последствие вече в надпис и в един по-късен етап, в началото на кариерата си, завършваща вече тя заминава и това е български възпитаник, това е български актьор. Абсолютно, да. Така че няма по-пряк път. Според мен и знаеш по големите фестивали, включително и Оскари и Глобуси, и колко често там попадат заглавия, примерно от Полша. Да. И не само, румънците имат такива успехи, близкоисточно кино или пък от миналата година пресния Оскар на кореца с Паразит. И почва да се шуми... Пончон Хунг. Бийте един Google. Но номерът е, че по този начин една държава получава своето... застава на културната карта на света и не само. В смисъл, позитивите от това са много повече, отколкото просто един, примерно, така, конгломерат да инвестира, да направи инвестиция в България, без да казвам, че е излишно това да се случва, просто според мен това е по-важно. Точно така. Да, и за какво живеем и как пазим и защо сме българи, ако нямаме култура, която можем да изнасяме. Аз не мога да повярвам, че пак ще задам въпрос, който е свързан с пари, но все пак смяташ ли, че ако има, да, не знам защо така става. Смяташ ли, че ако има все пак повече пари за изкуство, но конкретно за кино, биха могли да стигнат до висотите до това, което ти говориш, филми, които да стигат до фестивалите, да стигат до окото на чужденеци, да се никат някаква визитка пред света. Само парите ли са проблема, според тебе? Не са само парите. Но са голям проблем. Да, това е един комплексен... Кажа, голям проблем. Да. Парите са огромен проблем, да. Но той е по-комплексно. Не може да се каже, че няма пари изцяло. Нали, има това една система, която е доста тромава. Затова стават в момента доста скандали с тези законопроекти, защото има страшно много замесени лица. Има разминавания между старата школа, новата школа и куп други проблеми. Всъщност, мисля, че последните 10 години българското кино дръпна немалко. И по-скоро със съвместни усилия на, нали, на държавни пари, да кажем, и на частни пари. И пътя е, нали, бодлив и тесен, но пък има и светлина там някъде. Така че, как да ти кажа, не са само парите, но парите са голям фактор. Не са само парите, но парите са голям фактор и може би, ако се провиди някаква успеваемост на български филми зад граница, дори да вземем един комерциален бокс офис хит като Под прикритие, нали? Това ще провокира повече така, частни средства да се наливат в филмопроизводството или в, нали, заснемането на сериали, което автоматично ще дигне. Сега държавата не може да, нашата държава не може да си позволи да инвестира стотици милиони всяка година и не е нужно, просто трябва да оказва подкрепа и да дава сигурност, че конкретни проекти ще се реализират, а пък те от своя страна, нали, да привличат още и още средства или копродуценти и така нататък, което обаче... Абсолютно съм съгласен с теб. Тъжното е, когато един закон се приеме в някакъв вид и в последния момент се измени и този закон стана нещо. Това е запазена марка. Съвсем различно, така че така, ако нашите зрители са заинтересовани от този казус с това, което става в българското кино в момента, могат съвсем спокойно да прочетат доста статии и информации в площад Славейков и още много места, които са легитимни извън... Да, винаги... Сол, но има по тази тема специално, има доста информация. Добре, ти освен така актьор, от доста време си част от една организация, която се занимава с обиколки на София за чужденци. Разкажи ни малко повече за това. Free Sofia Tour.
Ти си един от ветераните на, на Free Sofia Tour. От хората, от, чак от ветераните, не баш, но от да. Хората, които много активно се бях така въвлекал в, в цялата инициатива. Много също така работех и по едно време и така станах, как се нарича, HR. Менеджер на екипа. Human Resources. Human Resources. Тоест, занимавах се с наемане и обучение на, на нови гидове. Това е една прекрасна инициатива, много важна част от моя живот, която в момента е така на, на пауза поради епидемията и поради, поради факта, че чужденците в София са много, много малко, а и всъщност в момента мисля, че е противозаконно да развеждаш и да събираш групи. И наистина е една от най-светлите инициативи, смея да твърда, не само в София и в България, с огромен принос за развитието на града и на страната, на туризма, на ресторатьорския бранш, ако щете, на крафт бранша, на какво ли не. И да, и невероятна позитивна енергия беше. И мисля, че е време аз да се отдръпна от там и да пусна млади лъвчета на моя място, които да го правят със същия ентусиазъм. Според... Ако пак питаш за пари, няма ще стане. Или ще ти дам пари, или ще чакам ти да ми дадеш, което е по-добре. Да, да. По твое наблюдение на чудесите, кое е най-интересното място в София? Къде най-много се захласват така от историите? Хората си обичат голямото и съответно катедралата е, е мястото да. В София, да, да. Мястото. Mm-hmm. Но въобще е целият център с, с своята така груба еклектика. Mm-hmm. Е много привлекателен, защото има от всичко по повече и по по-малко. От римски останки през Heavy Sots, през 21 век мутро барок. Си се има от всичко, е много да. Готим, да. Това цялото нещо в едно часово обиколка, според мен, мога да видиш всичките неща, което е много, много яко. Така че, нали, това само по себе си е... Сещаш ли се някоя история, която, когато разкажеш на туристите и очите им светват? Ами, то, туровете обикновено почваха с атентата в Света неделя и бидейки най-големия терористичен акт в света по това време, към този момент, към 25-та година. Всъщност това е още буквално с първата история, на хората им падат малко ченетата, че тук сме си играли на, на терористи. И на тази игра, нали, далеч да. Преди на така други места. Да, и колко релевантен е този казус в момента, нали, с тероризма и така нататък. Само по себе си това повечето ги същисва, пък и, нали, има, въпреки цялата кървава трагедия, и огромния брой жертви, 213 на брой, все пак царят оцелява, пък той е главната цел, т.е. има един такъв, може би, щастлив обрат в историята. Да, и самия контекст да взривиш това място. Нали, бидейки социализма атеистичен и така нататък, това просто е символиката и жестокостта го прави много, много специфичен за нашите история. Аз обичам да се шегувам, че много чест въпрос след тази история е бил и какво стана след това? Стана касапница, нали? Всички си отцапаха ръцете, нали? Но другия въпрос е кога построиха църквата отново? И аз казвам, нали, веднага след следващите години, мисля, че 4 или 5 години отнема възстановяването, преработката на архитектурния план и така нататък. Но идеята, възстановяването на църквата е със символно значение, да се демонстрира, да се покаже на, на атеистите, на, на комунистите, на анархистите, на левите, че монархията ще победи. И моята любима смешка е, че в момента нямаме нито едното, нито другото, нито сме в соцдържава, нито в монархия. Така че... Смешка със сълзичка, така. Говорим си от самото начало за все за неща, които са на пауза. Дали театър... За пари. И те са на пауза. И те са на пауза. Ето, театър е на пауза, нещата, туровете, които правиш, са на пауза. Това как цялата година се отрази на тебе, като, освен като работещ човек и като човек, който обича и градския живот, обича и нощния живот, освен че ти спряха работата и двете неща, с които занимаваш, и други неща, с които също занимаваш, спряха ти и социалните контакти много, до много голяма степен. Чисто психически как ти се отрази това нещо на тебе? Кошмарно. Кошмарно. Е, беше много трудна година, наистина много сложна, с много препятствия и всички, така, както казваш, и работата си замина и ограничиха много, така, моя доста отворен начин на живот с излизане, буквално всяка вечер, посещение на нощни заведения и така нататък. Аз обичам да излизам, много социален човек съм. Съответно много неща се промениха.
Но смея да твърда, че в моят случай аз съм много адаптивен и намерих своите вратички, своя смисъл, нови поприща, нова работа, нови занимания, нови хора, с които да запълвам. Не мога да кажа, че не ми липса сега, примерно да излезем на по-шумна музика и така нататък, но в крайна сметка трябва да се съобразим с обстоятелствата, които не са приятни не само за мен, те са неприятни за всички хора практически. Голямото предизвикателство е да удържиш психически. Това е голямото предизвикателство и да не се изгубиш. И аз честно да си призная, съм така доволен от себе си, че успях за 5-6 месеца да изляза от една буквално дупка, защото повечето неща, които се случиха около мен, не само с работата и в личен план, бяха доста тежки, но някакси... нали, важно е да пазиш позитивната нагласа към живота и да си наясно, че в крайна сметка това са едни уроци и млади сме, здрави сме все още, нищо не ни спира, живеем в една прекрасна страна, не казвам държава. Така че просто трябва да продължим напред, няма как. Колко от това, което актьора има в ежедневието си, взима за сцената и може ли да го наречем това един вид терапия? Защото ние сме в здравна телевизия, нашия домакин, няма как да не те попитаме така ли лекуваш ти, особено чисто душевните болешки? Вариант е, да. Безспорно е вариант да живееш... Освен алкохола. Освен алкохола. В един момент става обратното, пък за да излезеш от роля почваш да наливаш канчето. Не съм стигал аз до този момент, но го знам от така от по-възрастни колеги особено. Да, сцената лекува, работата е, носи смисъл, носи си дълбоко съдържание, особено като се занимаваш с хубав театър, с качествен театър, с така дълбоки текстове. И не само, имаш внимание на хора, имаш одобрение на хора, енергия, която получаваш, така че да, много по-лесно е, дори когато си в труден момент, ако изиграеш 2-3 представления, да излезеш, по-лесно е. Да го пуснеш, да мине през тебе. Да. Но не е панацея. Не винаги. Пак си зависи от човека, от дупката и така нататък. Чувам под колеги актьори, които пък им се налага да играят постоянно поради една или друга причина, защото са много търсени или защото имат висок стандарт на живота, семейство и така нататък, че чу го от, айде да споменавам, от най-известните ни актьори в момента, който няма коса, не ми се играе, продуцира ми се. В смисъл да докараш човек, който основно актьор, да не му се играе в конкретния момент, разбира се. Така че пак балансът винаги за всичко е валиден. Няма ли баланс? Да. А последните години видяхме така един ренесанс отново на театър. В смисъл много хора започнаха отново да посещават много постановки, да посещават залите, много повече постановки започнаха да се правят. Това смяташ, че в момента тази ситуация, която се създаде, по-скоро ще занули нещата и малко ще се оттеглят хората от театър или като отворят напълно салоните, отново всички тези хора ще се юрнат и ще са жадни за постановки. Не, те салоните и сега са препълнени, не можеш да си намериш билет. Сега са 30%, да. Нали, е по-лесно това, но в момента е абсолютно напълно навсякъде. Сега, като не мога да отидеш, като не можеш, нямаш възможност да отидеш на ресторант, на бар, на дискотека, но театрите са отворени на 30%, ще се избиваш да го правиш, но не, няма да има никакъв отлив от театъра. Публика има. Публика има. Сега наша отговорност на нас, на гилдията, а и до някаква степен на законотворците, да подобрим продукцията. Защото това според мен е по-големия проблем. Да, това е нещо, което малко хора се замислят всъщност, каква роля играе. А е съществено. Добре, ти си един от хората, които стои за едно събитие, което се нарича Актьори срещу поети, което е вече доста легендарно в София, защото само в София, в страната, доста години го правите. Разкажи ни малко като за някой, който не знае какво е Актьори срещу поети. Ми, беше една смешка, че имах една теза, че поети не трябва да изпълняват своя поезия на сцена, защото не могат да го направят толкова добре, колкото... Ще си изляза. Еми, Ирлине, съжалявам, ти си някакъв хибрид там. Така е, да не говорим за мен. И все още си по-добър рапър, отколкото режисьор. но, да, това беше една... Така просто поисках от едни колеги поети да ми дадат текстове, аз да намеря колеги актьори да го изиграем така на един фестивал.
пробно, то пък много се хареса и тази така своеобразна битка, вече 6-ти сезон и над 80 представления, успява да привлича наистина много публика. Сега ключово е, че всеки път се сменят и поетите и актьорите, т.е. всеки път е различно. Но да, този формат по някакъв начин затвърди мое убеждение, че в България и в България има страшно много хора жадни за култура, за... Без да твърда, че това е висока култура, но е българската култура към този конкретен момент в частта и на поезия, също литература, пък и театър, защото се случва в театър. И има така голямо желание за нещо, което със сигурност не може да бъде така пратено в графата, нещо така по-популярно, в смисъл на пошло. Нали, това е един формат, който залага на една поезия българска, която е, може би не е най-добрата българска поезия, но е настоящата наша такава. Защо мислиш, че хората се плашат от поезията генерално? Някакси поезията рядко, айде не, никога, но рядко е била мейнстрим. Хората имат едно такова удръпнато отношение към поезията, като някакво много високо изкуство, което е, но ги плаши. Чета Бродски в момента някакви странни есета и той има една много готина идея. Кои съчиненията? Първи, втори там? Ами, те са някакви обединени, не мога да ти кажа, но да, тези съчинения. Той има една идея, че единственият начин човек да си изгради бързо вкус към добрата литература е да чете поезия. Защото когато четеш добра поезия, първо е много по-малко като време и второ много по-лесно след това виждаш добрата проза и ти прави впечатление кое е добро като проза. Толкова е синтезирана и пречистена поезията като средство. Въпрос, ако не се лъжа, беше защо хората бягат. Аз ще те оборя и според мен хората не бягат от поезията. Ако влезеш, супер, ако влезеш в една книжарница от тези по-големите в центъра, ще видиш какво се случва на щандовете за поезия. Да. От много млади така, читатели до много възрастни, поезия се купува много и се чете и се потреблява, ако мога така да се изразя, на килограм. По принцип... Пак по-добре, че не каза консумира. Консумира поезия, да. Но не може всеки да има афинитет към поетическото изкуство. Никога не е било така. Сега за това не знам дали нещо се изисква, но човек трябва да е по-чувствителен, да има такава специфична настройка. Аз също не чета поезия в определени периоди. Имам периоди, които се обръщам, нали, въпреки че нали, активно се занимавам и работя. Сесо, като не говори за пари, постоянно чета поезия. Поезия и пари. Това са двете. Една между другото е един здравословен баланс. Поезия за пари, да. Това е хубав баланс, хубав баланс. Хубав баланс, поезия, да. И пари. Тук си говорим как има поезията, нали, пак преживява, пак ще кажа ренесанс, театър, има много хора в залите. Обаче не мислите ли, че ние някак си се затваряме в един наш изолиран кръг и наблюдаваме само хората, които са около нас и света, който е у нас, и не искаме да поглеждаме какво всъщност пък става извън този свят. Не искаме да виждаме просотият, не искаме да виждаме, ще кажа, чалгата. Защото си говориш много позитивни неща, обаче същевременно, ако излезеш малко от собствения си свят, виждаш някакви много страшни неща. От този триъгълник света изглежда много добре. Да, точно така, да. По някакъв начин, да. Това е някакъв механизъм за самозащита или какво е? Искаме да вярваме, че всичко не, е... Не е механизъм за самозащита. Както тялото има нужда да се храни, душата има нужда също да се възвисява. Да. Това е хубаво. Мъдро е. Мъдро е. Не, обективно е. Обективно е. Супер, добре. А кажи ни, големия въпрос, който тук често имаме и с който отиваме към финала, е как ти се грижиш за своето здраве на физическо, духовно и ментално равнище? Разбрахме, че по някакъв начин работата ти помага за менталното, духовното и душата ги храниш с литература и алкохол, което е прекрасно. Кажи ни малко за физическото си здраве. Ти си в много добра форма и от години си в добра форма. Правиш ли нещо по-специално? Какви съвети би дал? Току-що идвам от фитнеса, ако това ме питаш. Три пъти. Специално съм напомпал тук, за да дойдеш. Не, просто вчера ми беше... Ти тренираш много напоследък, това е факт. Не е напоследък, така от 10 години. Не е напоследък, не е повече, не е така извънредно. Тренирам три пъти в седмицата, хода в фитнес залата. И в момента пак напоследък се опитам да заиграя редовно в любимия футбол. И почнах да го правя. По едно време имах проблеми с... Тоест не, че имах проблеми, но нещо много се изтощавах и нещо ме боляха краката, но сега всичко е наред. Да, тренирам от 10 години редовно. Просто най-важното нещо е да го правиш, просто да не изпускаш.
седмици, месеци и така нататък. Просто трябва да го правиш редовно. Аз не съм почитател на така... Аз отивам в фитнеса, за да бъда фит. Не за да раста, не взимам някакви такива добавки, нито имам някакъв особен режим на хранене, защото, слава богу, съм от онези родени по щастлива звезда и нямам проблем с калориите поне към този момент. Но храня се както намеря за добре. Гледам да се храня три пъти на ден, но не е нещо специално и просто си тренирам това, което горе-долу удря тавана на моите възможности, които доста са се така увеличили през за 10 години трениране. Нали? И все пак ние сме завършили в театралната академия, където е доста активна физическа подготовка. Съответно, аз познавам тялото си много добре. Това е нашия инструмент. Както казваме, нали, музикантите си имат свои инструменти, на актьорите инструменти има тялото. Аз познавам своето много добре, смея да твърдя. Това не означава, че нямам проблеми. Имам примерно с гърба, съответно имам много, един от 6-7 месеца, всеки ден вече, това е отделно от фитнеса, правени така, не би ги нарекал йогийски, но може би са йогийски упражнения за гръбначния стълб, за стойка, което асани. Влияе асани, на... Да. Асани, нали така беше? Дали асана в йогата, с той позите в йогата с асана. Да, може, не, мен ми го показа една физиотерапевка в един италиански канал, даже нищо не разбирам от самия италиански, да, но виждам какво се прави и като един актьор визуално копирам. Се, да. И се чувствам много, много по-добре, изправих се, хората почнаха ми казват, че съм пораснал. Аз не съм пораснал, да, просто спечелих 7-8 см височина, защото ходих много така поизгърбен и с генетично главата ми отива напред и всякакви такива неща, но така се грижа със сигурност за физическото си здраве, но както вчера в един хубав разговор на само две бири вечерта си от най-близките ми приятели, да. Физическото здраве е в пряка зависимост от духовното такова. Mm-hmm. Просто има моменти, в които ти просто не се чувстваш добре с себе си, с обстоятелствата и така нататък. И в този момент си много лабилен. В тези моменти е много по-вероятно да се контузиш, травмираш, да се разболееш и ставаш податлив дори на по-сезонни грипчета и така нататък. И други моменти, в които се чувстваш много добре. И може да направиш нещо екстремно и това да не ти се отрази по никакъв начин. И се сещам в тази нова година, посрещайки я, в ентусиазма на там на ограничената бройка хора, които се бяхме събрали заради вируса, как в 7 сутринта, гол до кръста, над 1200 метра над морска височина, цепих дърва, защото иначе щеше да спре камината. И си казах, това не беше много умно от твоя страна, може би ще се разболееш. Но пък аз през цялата нощ се чувствах много добре, бяхме се събрали, танцувахме си. Събудих се, бях в перфектно настроение, въобще не се разболях. Две седмици по-късно, 2-3 по-лоши дни, без да излизам навънка, без да пия алкохол, без нищо и изведнъж се разболях, общо взето вкъщи. Тоест връзката на духа и на тялото е много-много по... силно, отколкото се говори. Да. Отколкото се говори за това и отколкото сме свикнали, да. Много пък хора пък използват спорта като нещо, което ги лекува от когато не се чувства духа добре. Много хора дори на сила се вкарват в залата или пък отиват да изтичат няколко е километра. Да. Смяташ, че това е също... Да, да, това е абсолютен вариант. Вариант е, но пак е баланс. В определени моменти, но наистина няма, според мен няма, особено хора, които са свикнали да тренирате редовно, няма вариант, когато физически завършат своята тренировка, да не се почувстват по-добре. Дори по време на самия процес. Постоянно си мисля във фитнеса как правя ние същи упражнения с малки промени отново отдавна и мога да кажа, че това е скучно. Обаче, пък ако не го направя, почвам да се чувствам много по-зле. И като сложиш на везната скуката или усещането, без тренировката. Да, затова просто винаги се връщам и връщам. И да, всякакви други варианти, нали, за здравето. Дали ще се разхождате в планината, аз, слава Богу, имам достъп до имот на Витоша и много често съм там. Такива физически дейности за здравето е много важно. Тоест да бъдем активни и да балансираме. Един епизод по-рано говорихме за холистичния подход между ума и тялото. И ти си и още едно доказателство за това, особено с твоята професия. Благодаря ти много за това гостуване. Беше абсолютно удоволствие, успех във всички проекти, които правиш и постановките, и дано скоро има повече публика и нещата са така добре балансирани. А вие останете с програмата на Code Health TV и бъдете здрави. Чао!